Три от любимите ми парфюми, които най-обичам да използвам и като свършат, пак си ги взимам. Номер 3 е на Монтале Раден Stone парфюм. На трето място го слагам, защото е много силен и не става за лятото, а само за зимата. Но е страхотен парфюм. Свърши, пак ще си го купя. Номер 2 Disquare Green Oud. Просто един страхотен, уникален, свеж аромат, който може да си го използвате целогодишно. Но слагам го на второ място, само защото един път получих, не знам, комплимент да го нарека, или просто казаха ми, че е прекалено силен. Но въпреки това си го уважавам и си го използвам винаги на Disquare Green Oud. И на първо място отива Bloody Chanel парфюма, който е уникален, страхотен парфюм и аз винаги си го използвам, като свърши и си купувам нов. Защо е на първо място? Защото не знам дали има човек, на който да не му харесва. Не е натрапчив и никога не съм получавал лош коментар или за него, докато съм си се пръскал с него. Така че това са трите парфюма, които така много си уважавам. Bloody Chanel, Green Oud и Монтале.